Здравейте, това е Minecraft Survival. Пуснахме малко по-късно клипчето. И да, това не е нашия сървър, не можахме да си направим нашия, затова играме в някакъв друг. И къснахме клип и пуснахме клипа по-късно и така, че намерихме пирамидата на някакъв остров. Никой ми е пипал. Често здрава си, аз обрах долу честовете и TNT-тата. Събрах 20 гол, 10 Iron, 2 Емералда, 9 TNT-та и други работи. Добре. Айде да почваме да се развиваме. Айде. Их, майко! Ела тук. Их. Тук на кой ще му е стайчката? По принцип пирамидата беше сега е закопана с пясък. Ето и си е тъй по принцип. Не. Седни са от пирамидата. Да е сега. С различен чест рума ще има. Айде, различни стаи, нали? Да. Добре. Това не е моя. Ама не чупи тези стени. Те тук някъде си. Ито е моята стая. Не труши тук. Ще намерим някой. Аре под земята да си я направим да не трушим. А ти тук какво? Въй, виж. А? Излез от тука. Сега ще ти показвам. Ей тук. Ела да видиш. Ще ви да си. Тук е другия вход. Излез от Ти тук. ти си е. Тука. Виж. И сега излез. Горе. Некрасиво. И виж тук. Пак може да Ако влезе. намерим и веселяне, наблизо. Ето и да го щупим ли тук? Който? Ние нищо не чупи. А той какво? Гледай вече, те са той закопана. Ти вече е измислената пирамида. А не. Аре да откопаваме пясъка, че той направо пречи. А то каквото и нещо. Стино нямаме лопати. Не имаме, ама... Какво да правим? Ще стоим някакви стълби, защото не знам. И хора, ако дойдат... То не е възможно да дойде толкова далече, бях... Кой е? Тъй, добре, аз ще направя той. Сега откри цялата пирамида, къде ни е открито. Чакай. Чай сега. Не, Веронки, не чакай, бе. Чой, не чупи нищо, не пипай. Навсякъде е така да е, като стълби. Ей, те изтруши тук отстрани, че бе, че отрасна. Чакай, аз направя. Ето, виж. Виж, направих ти стълби. Аз ще направя Те става, ама не. Чай ще направя едно нещо. Добре, че имам 16 лут. Добре. Аре, избирай се. Ще правим подземни стайчки. Добре, чай да се избира. Изчакай само да изкопая тук пирамида. Това ще ни е коридора. Че ще ни по принцип, не знам, ще го използваме за нещо, ама сега за нищо няма го използваме. И тук отгоре, виж какво ще направим. Ако случайно намерим и тия замка в джунглата, някой трябва да живее там. Що? Аз ще живея там. Има ли дървета? Трябва да Имаш ли? си сложим врати на изходите на тези малките стачки, защото се стъмня и зомбитата и са. Еми аз тук нямам много дърво. Отивам да взема малко акация. Добре, че тук. Тя е крозна, майки. Не знам, ама... Тут тия вратите сякаш пък... Аз правя вече хода. Ти от едната страна с другата страна. За вратите ли? Не бе, имам преди тук, къде че не е място за къл. Аз ще направя там място, къде да си купиш. Аз ще сложа капаци за тебе, не знам. Нямам нещо за това. Тук да сложим ли врати? Тук. Къде са? Да сложим ли тук врати? Ехо... На изходите там, дето служи. Да, да. Тук ли? Почваш си копаеш и надолу, тук ще си служи капаци. Да може да минава. Ама така ли ще ни къщи? Битвите на тук, моето и от тази страна.
Аз защото си мислех, че тук ще копаем и тия неща и тук. Ти си правиш стълбички надолу и почваш да... Виж, ей тук какво може да сложим. Ей тук на всяко да изкопаем и да сложим стълби. Ей по това. Ей тази дългата. По всяко... Не слагай тук тук стълби. workbench. Що сложи тук workbench? Ти, защото, нали, за врата. Трябваше да сложи тия за сега двете тук. Ей, Кощата. ей така виж. Не би. То няма да случи, няма да изглежда много. Ама чакай, тук е свободно място, тук къде беше? Имаш, тук нали имаше една стаичка, но къде е тя? Чай, много мила. Не се читаш. Виж, там като цяла крепост. Ари, отивай на аз, почва да се правят тук къщи. Моето тук до вратата ли? А? Моето е до вратата, нали? Да, ама ще сложим капаци да ни... Аз ще да правя капаци и да ни защото пречи. Не знам. Трябва да скача. Ще направим повече изходи. Ти капани си правиш ли? Яко. И няма да може да се заключва. Той не може да Пустай се... без такова, ама няма как да минавам. Той не може да се направи два реда да е. А три реда. Са. Щупих тук едно рече отстрани, има нещо като път, минайте. Къде? Какво? Тия къде си? Виждаш ли отстрани? Ма ти къде си? Тъй бе, виж са. О, чакай, че много ми зацепва. Ма гледай тук отстрани, минаваш и тук отстрани. Направи тук и излиза. В принцип ще направя около 2-3 изхода. Обаче то два купчета ще направя. Айде. Стига ни. Да пусна ли музика? Малко. Султане. Ехо. А? Да пускам ли музика малко? Какво? Музика малко. Да пускам. Каква музика? Къде знам? Не, оставя. Имаш ли въглища? Няма. Моята е готова. Не ми трябва по-голяма. И аз направих изкуп. Я твоята колко е голяма? Какво прави? Ти ли ми затвори? Не, аз съм в твой. Как по тези три блокчета? Аз моята твоя пусна нагоре, отивам. Ей, ти нарочно си ми дал там. Somebody's watching us. Сега мога да кажа, че много... О, сега е много тъмно. Да, виждам. Ще направя честно. Аре, аз си правя кучета. На мен ми трябва да спееш на пати. Уйто, почвам си правя къщайче. И тук слагам честовите.
И това е за потребителите от YouTube. Правим и втората.